По данни на националната статистика, една четвърт от българите у нас са в нетрудоспособна възраст. В последните две години нараства броя на заетите в бюджетния сектор, а наетите в производството намаляват. Закрити са над 260 хиляди работни места в рамките на две години, т.е. няма къде да се работи. Никой не говори за качество на работно место и устойчивост на работно место, а все се говори за количествени характеристики. Между 45 и 53 на 100 от наетите през последните години са без квалификация. Голяма част от тях са неграмотни с начално или основно образование. В същото време всяка година университетите произвеждат армия от така наречени безработни висшисти. Тази опашка пред Софийския университет след години най-вероятно ще прерасне пред бюрата по труда. Дани Котев е един от завършилите студенти, който е учил 5 години философия, без да знае къде ще се реализира и от какво ще се изкарва прехраната. Ако можеш да работиш като преподавател в университета и да пишеш трудове, да. Ако не можеш да го правиш, просто си работник в склад. Значи аз искам да се занимавам с изкуство. Това няма да бъде професионално, т.е. няма да бъде за пари. За пари ще правя нещо друго, нещо нископлатено. Анализът на пазара на труда показва, че над 60% от заетите са в сектори с ниска производителност и ниски заплати. Такива са охранителната дейност, търговията, услугите и селското стопанство. Да се произвеждат работни места, трябва инвестиции. 2008 година са били 23 милиарда. В момента за първото тримесечие на 2011 година са само 3 милиарда. За стимулиране на заетостта от Стопанска камара настояват за премахване на забраната за извънреден труд, осигуряване на възможност за гъвкаво работно време, както и да удължават работните дни и ги компенсират с почивки. Бизнесът иска да се регламентира възможността и за размяна на квалифицирани работници между отделните фирми.